за боклук. Никога е нямало. Чуда се и се май, и се чуда. И чак сега се сетих. Абе вътре е незаконно това сметище, незаконно е. Ние народа не сме гласували вътре да има сметище. Той е за боклука вътре. Аз се чуда полицайите и столична община защо са сложили косите. Явно и гледайки са осъзнали, че вътре е незаконно сметище. И който да питаме тук на улицата, да го питаш, абе вътре какво има, вика боклук бе, боклук има вътре, боклук. И смърди. Сега, всеки първи, не втори. Ще ти кажа, че вътре има боклук. Право, че сте се седли да сложите кофите. Че вътре това е незаконно сметище и боклука трябва в кофите. Кофите! Подчалската дама, подчалската дама събрание! Всичко е боклук! Ма как не е? Значи аз не направя. Аз да напомня! Боклуци! Абе мястото ви в кофите от бънка е вътре! Клубовете, онези червените кривчета, кофата! Преди ме кофата да бия! Може ли да нужда да това? Ама да не се напресне! Какви лоясни са вътре! Особено на тия пиески, такава луи има протяг! Една кофа един не може да бъде! Един не може да бъде на кофа! Лоясни, боклуци, фронтири! За това се чудих и най-накрая! Осъзнахте кофите са за боклука вътре на това незаконно сметище! Само да те питам.